Здравейте! Ще ви покажа как днес сме на безплатен тур в Анталия. Насладете се първо на кадрите, а после ще ви покажа как е. Днес е 7 март, а е 9 сутринта и е 25 градуса. Времето е страхотно. Елате с мен! Нашето приключение започва в един от най-красивите паркове в Анталия, където се насладихме на невероятна природа. Водопадът се спускаше величествено право в морето, създавайки усещане за магия и хармония. Опитахме ароматно турско кафе. Следващата ни спирка беше парк Люден, един от най-хубавите в Анталия. Тук открихме не само още по-впечатляващи водопади, но и скрита пещера, в която живеят прилепи. Светните патици добавях още повече живот към този приказен пейзаж. За обяд ни очакваше нещо специално, включено в тура. Вкусно месо на жар, свежа салата и, разбира се, традиционна баклава. След обеда се отправихме към стария град на града, много впечатляващ с архитектура и има какво да разкаже. Отправихме се към пристанището, където се насладихме на морска разходка за 1 час с корабче. Беше невероятно и гледки спиращи дъхът. След това се потопихме в атмосферата на града за шопинг и разходка в тесните улички. И ето сега дойде момента вече да ви разкажа какво се случи. Преди 4 дни спонтанно запазихме почивка за Анталия и чрез местна агенция оговорихме еднодневна екскурзия до Мукале. В уречения час 7 сутринта бяхме готови. Никой не дойде. Дете на 2 години и все по-намаляващо търпение чакахме до 7:15. Писахме, звъняхме, никакъв отговор. Накрая рецепционистката на хотела успя да се свърже с организатора, а той единствено каза: съжалявам, няма трип. И точно тогава дойде изненада. Предложи ни безплатна екскурзия. Решихме да приемем и се оказа, че всяко зло е за добро. Целувки!